Добър ден, колеги! Днес Българската телеграфна агенция обявява едно ново ценно партньорство със Съюза на артистите в България, който вече е в второто си столетие. Една от малкото организации, която може да се мери по дълголетие с самата БТА. Ние вчера отбелязахме 124 години от основаването на Българската национална информационна агенция, а Съюза на артистите в България е основан през 1921 година. Това е първото българско сдружение на театралните дейци. Съюза е известен и с своите награди ИКАР, които се връчват от 2005 година насам, но всъщност са наследници на наградите за постижения в сценичното изкуство от 1974 година. Това означава, че през следващата година, през 24-та година ще бъдат отбелязани 50 години от връчването на първите награди на Съюза на артистите в България. През тази година Съюза ще осъществи 17-то издание на Софийския театрален салон и националните награди ИКАР, които са част от салона, като най-сетне ще се върне и към нормалното време за връчване на тези награди, след като през предишните две години заради COVID-19 връчването се налагаше да се отлага. Сега това ще стане на Деня на театъра на 27 март. БТА става партньор на Съюза на артистите в България за наградите ИКАР, а също така днес с председателя на Съюза ще подпишем договор, според който Съюза всяка седмица ще ни изпраща информационни материали в текст, в снимки, когато е възможно в видео, и те ще бъдат публикувани в нашата нова рубрика за знание и култура ЛИК, която вече е и на новия сайт, обявен от вчера. Новия сайт на стария адрес на БТА, bta.bg. Освен това, с господин Мутафчиев, без да сме го записали в договора, се разбрахме, че ще се опитаме, като използваме богатия архив на Съюза на артистите в България и богатия архив на Българската телеграфна агенция, да издадем специален брой на списание ЛИК, посветен на наградите ИКАР и на дейността на Съюза през повече от 100 годишното му съществуване. Сега бих искал да дам думата и на господин Мутафчиев. Заповядайте. Благодаря първо. Здравейте, колеги. Аз се чувствам много добре и много приятно в компанията на човек толкова инициативен, като господин Вълчев, и от тази гледна точка благодаря за инициативата, защото инициативата беше от негова страна, да направим това споразумение, да подпишем това споразумение. Нещо, което отваря много врати на Съюза на артистите, защото досега ние бяхме активни в съвременното пространство като инициативност, но смятам, че с един партньор от ранга на БТА, да не говорим, че сме на всичко отгоре и какво се казваше, в една и съща възраст. Почти връстници. Връстници. Малко по-големия ни батко, БТА, може да ни бъде много полезно като агенция, световна агенция за разпространение на култура и културни новини в целия свят. Ако до сега ние можехме да рекламираме нашата продукция до Калотина, сега от тук нататък може да рекламираме от Калотина нататък. Нещо, което е изключително полезно. Освен това, ние можем да, така си говорихме преди това, че можем да използваме по-нататък и други инициативи, свързани с дейността на БТА, от гледна точка на това, че нямаме възможността на този етап да дигитализираме целия си архив, който наистина е много богат, и си подаваме ръка това да се случи и през дигиталната система на БТА, която в последствие ще обогати и нашия, и фонда на агенцията. Така че категорично смятам, че едно такова партньорство е полезно и за двете страни.
Тоест договора не облагодетелства само едната страна, както обикновено се сключват договорите в света или в държавата. Аз нямам какво да кажа повече, освен, че ще пожелая на добър час на едно такова споразумение, което, надявам се, ще остане и след нас в един момент. И ще продължи да се така да контактуват двете големи организации, двете големи деца, които се занимават с култура и с разпространение на културни новини в България и в целия свят. Благодаря. БТА вече има партньорства с едни от най-големите български театри, Народния театър Иван Вазов, Театър София, Театъра на българската армия, с Шуменския театър по повод на годишнината от първото театрално представление в България, с Старозагорския театър и опера, с Варненския театър, който през миналата година навърши също 100 години. Имаме и договори с емблематични български артисти. Разчитаме, че така, както в България, така и с емисията ни на английски език, представяме едно красиво лице на България по целия свят, освен лицата, които политиката ни поднася всеки ден и които понякога не са чак толкова красиви, колкото тези на артистите. Да. Така, сега ще формализираме отношенията си с тази значима институция, Съюза на артистите в България, и така ставаме и партньори за предстоящите награди ИКАР, които най-сетне след 2 години. Да. Така. Се завръщат в месеца на театъра, месец март. Да направим снимка. Да направим мизан сцена. Да се мизан сценираме. Да се мизан сценираме тук. Това поне добре го знаеш как. Ето така. Благодаря. Ето сега назад. Ето тук. Вижда се бета. Айде, като между държавните договори си ги разменим. Благодаря.